Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо от вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за шенгенската перспектива пред България. Ще разберете и какво е руското влияние върху медиите в Европа. Това след малко. Голям карго кораб, натоварен с химически материали, потъва край бреговете на Шри-Ланка, създавайки опасност от екологично бедствие. Сингапурският плавателен съд гори близо две седмици и хиляди тона гориво от резервуарите могат да се излеят във водите и да застрашат морския живот. Властите на Индия и Шри-Ланка правят опити да овладеят пожара и предотвратят разпадането на кораба. Вижте и другите важни теми от деня, обобщени от Теодора Гатева. Ицхак Херцог е новият президент на Израел. 11-я държавен глава беше избран с тайно гласуване от членовете на Кнесета. За Херцог са гласували 87 души от 120-те депутати. Приемам тежката отговорност, с която ме натоварихте. Приемам правото да служа на цялата нация, като заемам този висок пост. Възнамерявам да бъда президент на всички, да слушам внимателно позициите на всички, да уважавам всеки човек, да чертая свързващи линии, да строя мостове на съгласието, да сближавам отчуждилите се. Херцог е с богата политическа кариера, бил е депутат и министър, сина на шестия президент Хем Херцог. До часове се очаква опозицията да обяви широка коалиция, която да сложи край на 12-годишното управление на премиера Бенямин Нетаняху. Беларуски активист направи опит за самоубийство по време на съдебно заседание. Степан Латипов се е изправил пред съда, за да бъде разгледана мярката му за задържане. Той е арестуван през септември миналата година по време на протестите в Минск. Обвинен е в организиране на бунтове и възпрепятстване на органите на реда. Младият мъж се е самонаранил с остър предмет, предполага се химикалка. Докато съдебната охрана успее да отвори арестантската клетка, той е загубил съзнание. Латипов е настанен в болница. Часове по-рано властите в Минск забраниха на беларуските граждани да напускат страната по суша. Решението предизвика остри критики, както в страната, така и по света. Поредна мащабна хакерска атака в Съединените щати. Този път срещу най-голямата месопреработвателна компания в света. Американска фирма, дъщерна на бразилската JBS, е получила искане за откуп след кибератака. Не е ясно за каква сума става въпрос. Предполага се, че зад атаката стоят руски хакери. Спряно е производството на компанията в Австралия и Северна Америка, което е довело до принудително прибиране от дома на над 10 000 работници. Преди месец обект на хакерска атака стана американски петролопровод. Това предизвика покачване на цените на горивата, а петролопроводът беше освободен срещу откуп от над 4 милиона долара. Европейската комисия препоръча България, Румъния и Хърватия да станат пълноправни членове на Шенгенското пространство. Държавите членки предстои да вземат решение за това. Комисията представи новата си стратегия за Шенген, вижданията си за по-добра комуникация и контрол по външните граници и как да се реагира при ситуации като тази по време на пандемията, когато много държави ограничиха преминаването през тях, без да се координират помежду си. Нашата кореспондентка в Брюксел Десислава Апостол ще ни съобщи новините. Здравейте, Деси! Нека първо кажем как беше мотивирано новото решение за поканата на България, Румъния и Хърватия в Шенген и какви са перспективите? Добър ден от Брюксел. Жени, не става въпрос толкова за решение, колкото за предложение от страна на Европейската комисия. Трите държави да станат пълноправни членове на Шенгенското пространство. Това предложение е отправено към съвета или към държавите членки, които вече години наред отлагат това решение, въпреки неколкократните препоръки от страна на Еврокомисията, която казва, че тези държави са готови и са изпълнили критериите, въпреки няколкото резолюции, които Европейският парламент също е приел по тази тема, но така или иначе крайното решение остава в ръцете на държавите членки, а през годините те нееднократно са обвързвали това решение с механизма за сътрудничество и проверка, който Европейската комисия извършва над България и Румъния, и проблемите с корупцията и върховенството на закона в тези държави, в нашите две държави, така че страни като Нидерландия,
Германия, Франция са скептични за това трите държави да станат членове. За сега няма нищо конкретно като насрочени съвети, на които да се разглежда този въпрос, но така или иначе комисията за пореден път призовава трите страни да станат членове. Чуйте какво каза вътрешният комисар Илва Йохансон. Направихме оценка на България, Румъния и Хърватия. Те са изпълнили изискванията, за да станат пълноправен член на Шенгенското пространство. Важно е да припомним, че не става дума само за очакванията на тези страни и на гражданите на тези страни. Приемането в Шенген е задължение за всяка държава от Европейския съюз. Надявам се съветът да бъде готов да приветства тези три държави членки в Шенгенското пространство. Теси, нека да кажем и по другата тема. Какви изводи направиха всъщност комисарите по отношение на контрола по границите? Изводи, след като имаме опит от пандемията и ограниченията, които някакси страните налагаха, забравяйки, че има Шенген. Точно така Еврокомисията днес се опитва да представи поредната стратегия за Шенген, която да направи това пространство по-функциониращо. Всъщност Шенген е най-голямото пространство в света за свободно движение, но при всяка една опасност, като например пандемията или пък мигрантската криза преди няколко години, държавите въвеждат еднолично гранични контроли или дори затварят границите си. Всъщност това, което Брюксел предлага, е да се подходи по-координирано в такива случаи, държавите да се координират с съседните държави, когато решат да налагат, например, ограничения по границите. Също така да бъде засилен полицейското взаимодействие или да бъде засилен контролът по външните граници. Но това са все предложения, които са направени от Еврокомисията. В крайна сметка, крайното решение винаги се взема от държавите членки. Да, вероятно и вакцинационните сертификати, за които очакваме решение, също ще улеснят този процес при бъдещи подобни случаи. Да, точно така. Вакцинационните паспорти, които влизат в сила на 1 юли, ще улеснят свободното движение. Най-малкото, когато става въпрос за ограниченията, свързани с COVID-19, очаква се всъщност държавите да премахнат граничните контроли. Не стана ясно, че за сега още 4 или 5 държави остават да контролират, не са премахнали този контрол по границите си, но се очаква това да стане през лятото. Благодаря, успешна работа. Проучване на Център за изследване на демокрацията наблюдава, че Русия активно се възползва от възможностите да подрони чрез медиите авторитета на Европейския съюз като международен партньор и да посее недоверие и разединение в европейския публичен дискурс. Антидемократичното говорене и противопоставяне на Кремъл по отношение на Европа се характеризира с общи дезинформационни теми и послания. Какви са те, ще разберете сега от програмния директор на Центъра Руслан Стефанов. Здравейте, господин Стефанов. Като говорите за руско влияние върху медиите в Европа, какво по-конкретно имате предвид? Добър ден. Тук по-скоро става въпрос за влияние на Кремъл. Тоест по какъв начин властта в Кремъл влияе върху руските медии, съответно там върху европейските. И ние наблюдаваме три основни метода. Единия е, който всички мислят, че изпитват. Това е изключително агресивното дипломатическо и военно поведение на самия Кремъл или Москва. Последно, така много публично явно унижение на външния министър на Европейския съюз, мистър Борел в Москва. Случаите с недопускането на европейски самолети, които искат да не преминават през българското пространство, например, и ред други. И включително и това, което и външния министър на Русия, господин Лавров, казва, че Европейския съюз вече не съществува като партньор на Европа. Т.е. това са индивидуални страни. Това е от една страна. На второ място това са официалните руски медии. Т.е. тези, които принадлежат на Кремъл пряко, като Русия днес, Российска газета и така нататък, които осигуряват един почти непрекъснат така бял шум в медийната среда в Европа.
който се усилва пък от различните алгоритми на социалните мрежи, платформи и така нататък, които това, което ние открихме в нашите изследвания, че около 80% от техните статии, например, са много директно взети от така наречени наративите или това, което казва самия Кремъл. На трето място са тези вече медии, които или имат някаква собственост, или разчитат на съответни договори, рекламни и така нататък. А има и такива, които дори не знаем, че са собственост. Много ясно, те са много ясно отстояват тези идеи на Кремъл. Но също време ние нямаме ясна представа за тях собствено. Например, в Чехия има много такива случаи, когато има много и отявлена пропаганда, нали, в полза на Кремъл, но когато човек се опита да потърси източника или собствениците на тези медии, това не може да се направи. Те или изчезват, появяват се нови. Това в онлайн пространство, знаете, става сравнително бързо. Европа, макар и в един съюз, Европейския съюз, има различни особености. По различен начин ли действа Кремъл в различните страни? Различни ли са разказите? Съобразяват ли се с националните особености и медийната среда? Определено. Има някои много повтарящи се. Нали, има някои наративи или разкази, които общо заето Кремъл използва непрекъсно. Значи, ако кажеш нещо против Русия или по някакъв начин не съвпадащо с интереса на Русия, така да го кажем, то ти непременно си русофоб. Нали, той слага се етикет веднага. Много често хората, които по някакъв начин не са съгласни с това точно как се е случило нещо исторически, са фашисти. Нали, особено ако те става въпрос за Украина, Полша или Германия. Това, което обикновено виждаме е, че Кремъл търси съответно различия или разриви вътре в обществата или между страните. За България може да имаме два много отявлени примера. Спомнете си, например, как беше съобщено с прекратяването на Южен поток от Русия и обявяването на Турски поток. Това стана от Истанбул с очевидната идея да бъдат така наранени чувствата на България. А последният пример, който вече се повтаря, е това, което се случи сега с честването на 24 май, когато посолството на Русия в Скопие очевидно разпространява новина, че това, което формално е вярно, че кирилицата идва от македонски земи, но очевидно има за цел раздвоението между тези две държави, в случай Северна Македония и България. По същия начин се действа в Германия, например, където се търси влияние върху антиглобализма, т.е. че непременно Съединените щати искат по някакъв начин да използват Европа, или където се търсят разриви с Полша, между Полша и Украина и така нататък. Т.е. винаги целта, въпреки че има, нали, различия между отделните страни, винаги целта е да се търси някакво политическо разделение в съответните общества. Каква е технологията? Как се прониква в медиите, всъщност, в европейските страни? Това са платени съобщения или пък как могат да бъдат разпознати и да става ясно? Всичко. Всъщност е много по-комплексно. И това е, което прави трудно и противодействието. И всъщност това, което виждаме на ниво Европейски съюз, е, че се опитваме да сглобим отговор, който обаче все още е много фрагментарен. Ако погледнем какво прави Европейския съюз, те са няколко инициативи, които обаче в момента не си говорят една с друга. От една страна това е затварянето на вътрешните така различия между страните през докладите за върховенство на закона. Тоест предполага се, че за да можеш да имаш общ отговор на Европейския съюз, трябва отделните страни да имат еднакво върховенство на закона. От друга страна това е европейския план за демокрация, нали, който включва вътре свобода на медиите, има по отношение на развитие на новите технологии и така нататък. И от трета страна това е действието на специална работна група, която се грижи да разкрива тази дезинформация от Русия. Това, което обаче повечето хора не разбират, е, че всъщност става въпрос за един много по-всеобхватно явление. Т.е. в случай, например, гледайки руските медии, много хора си казват, ами тези медии са както тези в Европа. Това не е така обаче. Повечето от руските медии, огромната част, са силно зависими от Кремъл. И поради, разбира се, финансови причини, и поради това, че Москва, особено последните 10 години, изключително агресивно използва силите за сигурност, за да въведе ред в медиите, да получи това, което иска. От тази гледна точка много хора препечатват без абсолютно да се вгледат в това, което прати, което идва от руски медии, особено когато става въпрос за медии след кризи, нали, които имат по-малко средства. Нали. В медии като страни, като нас, като България, като Словакия, където се говори
много руски или има съответно сравнително лесно да стане този превод, безкритично и без редакторска намеса много често се взимат неща, за да се запълни едно пространство. И разбира се, има и добрите стари методи, които са с реклами. Нали, ясно е, че когато най-големите рекламодател е руска компания, най-вероятно ще се съобразяваш или собственика, или така нататък, която няма ясни стандарти за редакторска независимост. Добре, но Русия е една огромна държава, която генерира много информация, безкрайни информационни поводи, съответно журналистически интерес. Как да разпознаем чуждите информационни интереси? Как читателят да ги разпознае от, и да ги различи от просто свободата на словото, която трябва да има във всяка една от тези държави и да публикува всички мнения. Това е всъщност голямото и важно нещо, че за нас свободата на словото е изключително важно. Тоест по-добре да бъдем жертви на някаква дезинформация от Русия едно известно време, докато намерим правилният отговор, отколкото да го намерим рано и той да послужи за намаляване на тази свобода на словото. И именно тук се търси баланса. Но това става по два начина. Единият начин е читателите, зрителите, потребителите на медии да бъдат критични. И втория начин, разбира се, самите редакции да бъдат критични и да разбират това, което се случва в глобален мащаб в момента и съответно какво е отношението на Русия към Европа в последните 10 години. А то е едно и също. Тоест, грубо казвам, на всичките опити за диалог от Европейския съюз отвръща по един и същи начин. И сега видяхме последния случай при Беларус и това, разбира се, трябва да бъде, съответно, трябва да се развие критично мислене в тази посока. Сложна работа, която изисква мислене, образование и други такива неща, които обикновено се случват с натрупвания. Благодаря ви. Социалните мрежи днес разпространяват снимката на активистката за образование на момичета и носителка на Нобелова награда Малала, която позира за британското издание на Vogue. В интервю за списанието тя разказва за университетските си години в Оксфорд и радостта от малките свободи, като да яде фастфуд и играе карти с приятели, невъзможни за нея до този момент в родния и Пакистан. Това беше всичко за днес. Бъдете с нас и утре. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!